Уважаема госпожо областен управител на град Стара Загора, уважаеми колеги от приятелските ни градове, уважаеми участници в традиционния фестивал Балкана пее и разказва, скъпи мои съграждани от община Гурково, за мен е чест, за мен е достоинство да мога да поздравя всички вас с юбилейното издание на фестивала Балкана пее и разказва. Няма как днес да не отчетем, да не споменем и да не отдадем заслуженото на онези будни наши ръководители, които през далечната 1974 година в Елена, Котел, Трявна, Дряново и малко по-късно присъединяване на градовете Твърдица и нашия град Гурково, които местни ръководители са взели мъдрото решение да бъде организиран такъв тип фолклорен фестивал, който е необходим да поддържа българския дух, българския бит, българските традиции и култура. Искам също така да кажа, че днес ние като домакини продължаваме да черпим и да имаме сили и вдъхновение да вземаме най-доброто от съкровищниците, от хранилищата на нашите приятелски общини. И смея да заявя днес от тази висока сцена, че идеята, с която през 1974 година е създаден този фестивал, днес ние с гордост може да отбележим, че тя е осъществена, а именно създаден е един мост между миналото, настоящето и по-светлото ни бъдеще. Искам да благодаря на всички участници, да им пожелая успех в днешния фолклорен фестивал и знам, че след днешното участие Балканът ще продължи с още по-силен глас да пее и да разказва за нас, за нашето представяне на нашите приятелски градове. Позволете ми да благодаря, да изкажа нашата огромна благодарност към Министерството на културата, че за първи път този фестивал се провежда под патронажа на Министерството на културата. Да добавя и нашата искрена благодарност към Министерството на туризма, което министерство също оказа своето благоприятно влияние върху днешния фестивал. На много лета на всички вас и щастлив празник! Благодаря ви!
А сега искам да ми позволите да благодаря на всички вас, и участници, и организатори, и всички присъстващи, че днес ни уважихте. Сърдечно благодаря на всички вас. Обявявам нашия празник Балкана пее и разказва за закрит, знаейки, че Балкана ще продължи да пее и разказва за нас, гурковци, и ехото ще звучи до година и в град Елена. Сърдечно благодаря, бъдете здрави, щастливи и благословенни!